Здравейте, аз съм Шерхи Хикси, както виждате днес играем Pain the Town Red и в момента се намираме на нещо като пристанище, тук има пиратски кораб. Тук е сушата, тук има някаква барлога и така. Откъде да започваме? Това може да го използваме. Това ще не мога ли да го пусна някакво? Еми дайте да започнем от тук да ги изнасяме. Опа. С лопата по главата. Така. Дънграм. Оу, това за... Ау! Охо! Дядка! Аз чупи се! Фак! Хечот! О, моля си взема, а? Не мога. Във водата се умира, само да ви кажа, така че трябва да бъда много внимателен. Това нещо се счупи. А, здравейте! Какво правите тука, бе? Това какво е? Нямам идея. Но изглежда някакво силно... О, боже! Пиратът от корабът дойде! Трябва да бъда много внимателен! Изпусна си сабията! Трябва да я взема. Ле, някой няма да взе. Фак. Някой е взел тъпата сабия. Сгреблето! А! Ако паднат във водата, ще умрат! Мисля. Защото аз поне умирам, ако падна. Дънгра! Спасих ти живота, ей! Боже, колко е напрег... Козетос, бе! What? А, добре. Ренджа не му е толкова голям. Ха, я. Имам дагерче. Кръц. Кръц. О, боже. О, боже. Това е много опасно да се борави, чудо. Ренджа му е уникално малък. Изключително бързо е, но... А, така. Е, с това сега ще ви тупам. Айде бе, айде бе, лата ми повече бе, лата ми бе. Лата ми ако можете. Бъзлювци. Не знам колко човека сме останали живи. Но искам да събера за смайт. Оп. То пич остана без ръка. А, фак. Шукай, Фреди. Чаша. Рип. Факари. Дайте ми какво има на кораба. Там трябва да има някакво оръжие, надявам се. Грам няма никой. Така веднага намерихме. Умри тука. А! Негър! Надалеч! Добре! Гордо маги поизчистихме. О, боже, горе да от друг път. О, фак. Някой да ми дропне някакво оръжие. Не, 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 не. Никъде ли нямам оръжие сега? Джизъс! Ритъм. Ня, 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 бой. Така. Фак, тук не може да скача. Нещо. Мале, как ще да се пърля във водата, не. Боже, момент, че тук е страшно. Та не може да се използва. Огън. Тука под тия... Нищо ли не е останал за битка, бе? Не искам да ходя да се бия с голи ръце. Той нож е в него. Чаша. Супер. Е, пичове, вие нямате ли нещо? О, боже, вие сте... Имате по принцип. Ааа, бийте си се вие. Накрая ще се занимавам за... Опа! Но това пак е чаша. Шанс хора ще се биме с чаша явно.
Смайта ми е почти готов, така че скоро ще ги спържиме. Смайт реди! Не! Дънгара! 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 Бум! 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 Бичес! Вау! Всичко изведнъж стана на пепел. Моменти на кръв. О боже, разбих му главата. Дънгара. Дънгара. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, защо? А, фак, бъгнах. Ок, тия са много бъгави. Пичове! Не! Не мога да излезна! О, паника! Паниката е толкова лошо нещо. Нямате си на идея. Fuck them! Bitches! Добре, нещо не може ли да взема, бе? The fuck, не може да няма абсолютно нищо! Там има нещо, да. Момент, сега ще заобиколиме, ще ги прецакаме. Ще те ритна. О боже, тия с нощчетата. Тука би трябвало да има нещо. Тук има нещо. Издрутки звуци малко. Хедшот. О, носа! Тарзан! Не, мале! На косъм бях да клопна. Бе, сърка ми е редин, от него нямам кой знае колко голям смисъл. Музиката епик, всичко епик. Само да ги направя. О, гребло! Аааа! Rest in peace! Не мога да взема нищо от земята. For fuck's sake. Тук имаме друго гребло. Ааа, бъгнах се, полетях. Оооо! Право в душата. Бум! Леле! Тос не го бута това. Оооо, тук има работа с босче май. Той е някакъв вип. О, фак. И пича си минава откъде си поиска. Страшна работа. Трябва да се отърва от другите гадинки. А, ето го и него. Но по-бърз и труден от останалите за убиване. Но трябва да се постарава някакво. А, фак. Jesus. Трябва ми оръжие. Дай оръжие, бе, мен. Леле. Ох, фак. Ааа, с месо ще ви кълцам. Базикам се. С чаши. Ох. Дръгнах ли те? Шише за тебе! Леле, тос ли само? О, фак, защо той трябва да бъде винаги наотпред? Да! Хая! Хая! Осем човека с ремейнинг.
Берсерк реди. Супер, там имаш още една такава, Савио. Кача! Хая! Уа! За! Спанахте се! Кръц! Кръц! Опа! Само двама човека! Кунг-фу панда! Дънгра! О, боже, качи го за главата! Ха-ха! Това беше епик. О, фак! Нещо ме повдигне и го пропуснах. Кво искаш? Ракия, салата? А, нищо май. Фак. Я! Кръц, кръц! Еее, бичес! Да станем пирати! Уху! Йес! За 10 минути го минахме, хора. Kills 65 от 65, weapons use 39, weapons broken 20, мане, what? Това невъзможно. Добре, си тем.